така, сега да видим какво ще каже Лори Фънг в отговор. Оценката на Милена Релин 9650, сбор 19300. Повтарям, началната оценка на канапката е само с 25 стотни по-висока от тази на Милена Релин. Лори Фънг, недобър ден, а добри дни в София и все пак не бива да пропускаме най-важното. Друго си е, когато имаш такава висока титла.